Здравейте, приятели, аз съм CraftRazvG и днес, както виждате тук пред мен, имам доста неща, или за да бъда по-точен, 7 неща, които ще разопаковам, ще анбоксна и така нататък. Няма да ги анбоксам наведнъж, ще ги анбоксна всяко едно нещо по-отделно, като долу в описанието ще има линкове за всяко едно нещо, а ако няма линкове, значи анбоксинга още не е излязъл. Когато излезнат, линковете ще бъдат долу в описанието, така че ако гледате това видео по-късно, най-вероятно вече ще са излезнали. Нека да започваме! Това видео ще разгледаме нещо, което лично аз смятам за изключително полезно, като това е Manfrotto Pixie Evo и мисля, че трябва да започваме, защото аз нямам търпение да го отворя. Първо трябва да видя откъде, какво трябва да срежа и също май не трябва и... Да, просто трябва да го извадя. Така. Basically е това. Само ще... А, ето как. Добре, така. Всичко точно. И това е. Реално е... Това. Ето ви го тук от по-близо. Ще го затворя. В смисъл, каквото искате да му гледате. Имате опция като задържите ето тези неща отстрани, да става по-дълъг. Това можете да го намерите само при по-скъпия модел, при по-евтиния. Той хем е по-малък, хем не може да се разтяга, той просто е така се отваря и затваря. И това е. Отгоре имате булхет, т.е. това нещо, което се мърда навсякъде. То се нарича Bullhead. И в момента отгоре му ще сложа twist grip. Ето така. И за да не става същата простотия, която стана в предните видеа, да нямам какво да покажа, ето тук съм взел стария си телефон, който имам преди iPhone-а, който ще опитам да сложа, обаче явно той е прекалено голям. Ти е баш ли с мен? Той е прекалено голям. Взех първият телефон, който набавях, това е първият ми телефон, Samsung Cathy Fest. Samsung с Windows, да, странно звучи. Ето да видите как изглежда, ето така изглежда, като го сложите отгоре и това е. И реално просто го държите и си влогвате. Реално ако сте влогър и просто ходите и си го държите и си влогвате с него, то ще бъде може би на, да кажем, такова разстояние от вас, нещо ето такова. И вие ще го държите и то ще изглежда ето така. Или ако влогвате, ще изглежда ето така, за да се гледате какво влогвате. Но това реално е нещо уникално и в комбинация с twist grip изглежда още по-уникално. А ето тук има едно switch, един switch, който можете да дръпнете. Аз в момента не мога да дръпна. Така. И вече не мога да го екстендвам чак толкова много. В момента мога, ето толкова му е максимума. И когато дръпна това, максимумът му става толкова. Така, мога да си го настроя, ето така, си гледа към мене, да гледа нагоре, да гледа насякъде. Това е уникално, даже ако сте с DSLR, просто да. А ето тук отгоре, нещото на twist grip, което не съм ви показал, понеже съм забравил. Можете да сложите микрофон, ето по този начин. И реално вие в момента имате един истински сетъп за влогове. Като микрофон се клати като откачен. Но изглежда изключително епик, уникално. Само де, че го направя по-ниско, защото не ми трябва чак толкова високо. Ето така, ходите си, влогвате си и сте вие. И това е. И изглежда мега бруталното. Това нещо е мега якото за влогване. Просто, просто уникално е. И нямам търпение да го изпробвам. Хора, хора, хора. Това е наистина уникално. Наистина, много искам да благодаря на Photosynthesis, че направих това видео възможно. И също така можете ето тук да видите моя Instagram. Аз съм фотограф, ако не знаете, качвам снимки доста често и така. Може да се абонирате за мен, като натисте камбанката, за да получавате нотификации всеки път като кача клип. И да, аз бях CraftRazvG, ви бях моите приятели, моите хора, които ме гледахте. Абонирайте се, срещате клипа и чао!